Здравейте, приятели! За мен е чест да ви приветствам в следващия епизод от трилогията «Има ли шара на къща?». По аналогия на част едно ще продължим да изследваме ароматите, но този път в този епизод ще спра по-специално вниманието си на диповите и съответно на различна стръв. Това ще бъдат протеинови топчета, това ще бъде на практика един риболов на топчета с участието на най-често използваните от мен дипове. Сега, в предходния епизод се опитах с силиконова царевица да използвам най-често използваните от мен аромати през годините. Това бяха мед, мида, банан. Нали, това са все аромати, които често са давали разлика, когато ловя с царевица, и това беше силиконова царевица. Целта беше да избегна каракудите. На практика всяка вечер имах удари от по 3-4 каракуди и така направиха излета ми много тегъв. Аз правя всичко възможно да не хващам тези риби, тъй като това не е нашата цел. Целта са ни шарани. И затова сега ще се фокусирам малко повече върху шараните. За съжаление, резултата от час едно, от експеримента, не даде добри резултати. До последно, до края на риболова си хващах само каракуди, така че ако искате да изгледате цялото видео, не бързайте да кликвате тук на екрана, където ви се показва видеото горе, а по-скоро изчакайте да свърши това видео и ще бъдете автоматично насочени към час едно. И така, акумулирайки цялата информация от всеки предходен излет на този водоем, днес имам възможност да направя една тактическа промяна, която обикновено рядко правя. Ще запозная с нея съвсем след малко. Сега вече от 2 седмици имам така натрупана информация и удари на 8 метра, така че това ще бъде дълбочината, на която ще се възползвам. Това е много голямо предимство, да ви кажа, защото в противен случай трябва, знаете, да слагам на различни дълбочини, да изследвам. Доста по-дълъг е процеса. Сега вече знам дълбочината и общо взето трябва да ви призная, че посещавам като цяло различни, но все шаранджийски места, така че не съм безкрайно объркан в ситуацията, което означава, че ще си направя концентрирано петно на 8 метра дълбочина. Това ще ми е първата идея. Влязах с сонара на гумената лодка. Този път съм подбрал място, което е доста неприветливо, така че да нямам конкуренция от много рибари тук. Има много трева пред мен, както може да се види. И като цяло, така, условията не са много благоприятни, но това мен не ме притеснява, тъй като с лодката винаги ще вляза да си изкарам рибите, ако дай Боже има такива. И влязах с гумената лодка, с сонара, разгледах си внимателно, подбрах си място на 8 метра, сложих си шамандура, след което направих една захранка, направих едно на практика концентрирано петно, като въдиците, които още, нали, ти първа ще ги разположим, те ще бъдат по периферията на петното. В час едно от това видео говорих за причините, защо го правя. Трябва да бъда честен безкрайно, за да ви кажа, че в този риболов очаквам или шаран, или нищо. Всъщност, на топчетата, които си правя и на които ще бъде този риболов, не очаквам да хващам каракуди. Това почти изключено, да не казвам голяма дума, ама мога почти на 100% съм сигурен, поне за сега не ми се е случвало да ме изкарват каракуди на тези домашни топчета. И другото, което правя като промяна, за да избегна пък кефалите, които са другата опасност за мен в този риболов, това е да пръскам въдиците по периферията, т.е. аз ще ги напускам, няма да хвърлям от ръка, за да мога да съм концентриран. Ще отида да ги напускам около шамандурата и надявам се това да ме спаси от кефалите. Сега, той ми е по-голямото притеснение, нали? Кефалите, защото те трудно могат да бъдат избегнати веднъж влезнат ли. Каракудите са по-малкият проблем. И така, следвайки аналогията от първата част на това видео, по същия начин ще опитам да тествам ароматите с тръвта и във втората част. Тоест, ако си спомняте от предходното видео, на една от въдиците оставих натурална силиконова царевица. В това видео ще оставя натурални протеинови топчета без абсолютно никакъв овкусител, но това, което ще направя, ще сложа не едно, а две топчета.
искам да имам по-голяма стръв, ще го направя на средна варица, която ще е точно срещу шамандурата. Тя ще бъде и по-добре захранена, тя ще бъде общо взето в петното, може да се каже. Затова там слагам по-едра стръв, докато на другите две варици ще използвам дипове. Диповите, които ще използвам в това видео, са двата ми най-любими, най-често използвани и според мен най-наложените в моята практика на диво дипови, които вършат чудесна работа. Единият от тях е Hot Demon. Това е дип на Starbites. Другия веднага ви го представям е зеленоуста мида. Това е на Dynamite Bites. Сега, Hot Demon, самото име подсказва, че е лют дип. На практика аз съм го и опитвал, трябва да ви кажа. Дипът е сладък. Не знам точно как въздейства на рибите, но за всеки случай върши чудесна работа. От една страна съм забелязал в много от риболовите ми прави риболова по-динамичен, т.е. шарана го харесва категорично. От друга страна имал съм и случаи, в които успявам да отсявам нежеланите риби, благодарение на неговото използване. Сега в момента не знам точно коя от двете роли ще изиграе, но която идея на мен ми върши чудесна работа и двете неща са много добре да се случат. Така че на лява върица съм избрал да сложа Hot Demon. Hot Demon е доста по-концентриран дип. Това е един дип, който използвам не повече от няколко секунди до около една минута. След като потопя стръвта вътре, оставям го после закачен на върицата да виси на стойката, така да изсъхне хубаво преди да го нанеса. Обикновено, когато използвам диповите, правя точно този подход. Не ги нанасям веднага. Другия дип, зеленоустата мида, също чудесен дип, трябва да го разбърквате доста добре, той има така склонност повече да се отаява, по-рядък дип е, там държа стръвта между 5 и 10 минути, оставяме потопена непрекъснато, след което я оставям по същия начин да изсъхне на върлицата преди нанасене. Наистина ги препоръчвам двата дипа, различни са маркети, отличени са. Това са чудесни дипове. Трябва да ви кажа, че в момента нося и трети дип, който нямам намерение в момента да експериментирам с него. Той е Crave на Dynamite Bites. Той ми е по-нов. Него съм го използвал така през последните, колко може би 3 години, 4 някъде съм го използвал. Той ни върши работа добре за отсяване от нежелани риби. Имам доста каракуди хванати с негово участие, затова избягвам го. Когато не се налага, не го използвам, затова и за да се направим експеримента дали топчетата или аромата сработва. На мен ми се иска да оставя една варица на две топчета, натурални, както аз съм тук за 3 дена, на практика боря обаче две нощувки, тъй като обикновено риболова е нощен, така че нощните часове са ми по-ценни. Затова за първата нощувка вече сме направили, каквото сме направили. За втората имам план, който ще си говорим за него утре. Сега да се насладим на прекрасната вечер. Добро утро, приятели! Нощта мина абсолютно спокойно, нямаше никаква индикация от риба, нито една от въдиците. И тази сутрин, пробуждайки се в палатката, може би някъде към 7 часа сутринта, чух да скачат риби в околността, което ме накара да си задам следния въпрос. Ако има риба в района и аз не я фащам, кой е виновен? Познахте. Аз съм виновен и причината за това е започна да си мисля, нали, точно какво може да се направи, за да се преодолее този пропуск. В крайна сметка стигнах до извода, че проблема най-вероятно не е в стръвта, а в тактиката. Проблема е тактически. Трябва да променя нещо по тактиката и това, което си мисля, че най-разумно да бъде направено, е да потърся къде свършват тривите пред мен и да ловя пред тях. Рибата е свикнала. Това е единствената естествена закачка пред мен и или в диагонал, или точно пред себе си трябва да намеря точно къде свършват тривите. И за втората вечер това ще бъде промяната. Мисля, че стръвта има второстепенно значение и ако имаше риба, по всяка вероятност щеше да се проличи по някакъв начин. Най-малкото поне по някакви индикации на сигнализатора и така нататък. Мисля, че бях прекалено далеч от тривите. 8 метра е доста далеч от тривите. Как ще разбера обаче точно колко метра е пред тривите? Честно да ви кажа, нямаме намерение да знам.
ще ви обясня как ще го направя. Мисля се, че този риболов, така както се развива в момента, ми дава една изключителна възможност, която не съм имал скоро. И това е да ловя от ръка. Тая мисъл ме радва, честно казано. Не съм подозирал вчера. Плановите ми бяха съвсем различни. За втория ден исках да продължа да развивам някои неща по стръвта, пасти и така нататък, нали? Но всичко това отпада сега, защото най-важно е да си намерим къде е рибата. В крайна сметка основното заглавие на клипа е къде е къщата, нали, на Шарана. Така че това ще бъде фокуса. И ще ви кажа как ще го направя. Това е доста интересен трик, предизвикателен за мен. На първо място, сега след като си изваря въриците, което става с гумената лодка, така като празна върица не мога да прекарам през тия треви. Първите 10 метра тук са килим, оттам нататък има още около 10 метра треви, които вече са под водата, но ги има така или иначе. И както може да се досетите, точно отпреди, вече зависимост от брега, тревите варират, нали, някъде са 12 метра, 10 метра, 7 метра и така нататък. Това нещо не може просто да го отрежем с нож, да сложим шамандурата отпред и да кажем, ето тук сега фърлям покрай шамандурата и всичко е ток. Ще го направим по друг начин. Също така, трябва да ви кажа, че при други условия, т.е. ако го нямаше този килим пред мен, най-лесният начин щеше да бъде да го направя с радиоуправляемата лодка, защото там знаете, че веднага на сонара ще видя точно къде свършват тревите, пускам там една-две педи пред тях и всичко е окей. Обаче в този килим тук радиоуправляемата лодка няма да тръгне въобще. Трябва с гумената лодка да вкарам радиоуправляемата лодка и оттам едни такива работи, дето няма смисъл да се правят, при положение, че можем да го направим от ръка. Как ще го направим от ръка? Варя си вариците. Първото нещо, което ще направя, ще сменя оловата, тъй като това съм с тежки олова, в момента ловя с 160 грамови олова. Махам оловата и слагам олова за работа от ръка. Това са 90-100 грама, нали, такива според пръчките, които имате, но аз предпочитам да ловя с 90-100 грама олова. След което махам монтажите, оставам само с олово, вече леко за работа от ръка и си фиксирам едно място пред стойката, което да е точно определено, откъдето ще застана, да мога да фърлям всеки път от едно и също място. Тук съм си сложил едни пръчици, ето както виждате, на екрана ще излезе. Виждате, точно там се заставам и започвам да мятам. Сега, първото, което правя, фърлям, така свободно хвърляне си правя от ръка, след което започвам да придърпвам бавно, много внимателно настрани върицата и се старая да не усещам никакво напрежение. Ако ловото е върху камък, тук отпред има камъни, има миди, така че когато е там, ще го усещате като едно подскачане, много, много финно. Просто ловото ще подскача леко по дъното, вие ще се придърпвате така леко настрани, докато върви свободно върицата, нищо не правим. В момента, в който усетите най-малкото съпротивление, тогава вече слагам влакното на клипса на шпулата и си прибирам спокойно. След като го направя това упражнение, нали, с едната варица, работим една по една, оттам нататък заставам се на клечката, хвърлям се навътре, докато ми удари клипса. Протягам ръката, трябва да го правите това с определено движение. Някои колеги държат вариците нагоре, други държат напред, трети, всеки различно, но ви трябва да го правите по един и същ начин, защото това влияе, разбира се, на разстоянията, до което ще достигне уловото ви. И хвърлям. Хвърлям един път, хвърлям два пъти, хвърлям три пъти. Трябва да ви кажа, че достигам до 30 хвърляния на върлица. Много често го правя, дори до такава степен, че колегите от съседните биваци вече просто ни издържат от любопитство и идват и започват обикновено с колега. Не, че се заяждаме, ама защо се налага да хвърляш толкова много пъти? Хвърлям толкова много пъти, защото първо искам да хвана силата, с която хвърлям. Всеки път трябва да хвърлям горе-долу с една и съща сила, второ посоката трябва да ми е една и съща, задължително си фащам някакъв ориентир и тук виждам в далечината пред мен една бяла къщичка, например, и целя си не е. Докато не е от целя, ще хвърлям. Ако трябва, ще хвърлям 40 пъти, няма значение. Само с уловото. И всеки път, когато падна на подходящото място, започвам да се придърпвам.
Ако усетя съпротивление, както се случва много често, отпускам още около 1 метър до първия водач и пак закачам влакното на шпулата. Правя ново хвърляне. Това нещо продължавам да го правя, докато не усетя, че съм някъде на около 1 метър от тревите. Това се усеща, например, веднага като започна уловото ми подскача, след няколко секунди, съвсем още не съм направил една цяла 90 градусова дъга, нали? И усещам как имам вече някакво съпротивление. В това положение трябва да ми остане клипчоса на, нали, влакното на клипс. И това го правя със всяка една върлица по-отделно. Така че това нещо отнема доста време, но пък е много приятно и наистина човек се чувства, че е за риба. Или поне на мен така ме въздейства. Аз обичам да ми е така... да ми е... по-риболовно ми е някак си все пак. Работим с върлици. А мисля, че няма по-добър начин да се направи това упражнение прецизно. Пак ви казвам, ради управляемата, ма и тя е под въпрос. Така че това е от ръка, което може се направи, става изключително точно, ако го направим както трябва. Затова отделих 1 час. След което на следващата операция вече трябва да започнем захранване. Захранването просто сменям уловото от клипса, свалям го и слагам един спомп, който си нося винаги. Ползвам го сигурно 2 пъти в годината, ама си го нося всеки път, защото никога не знам кога ще спадне точно в тази ситуация. Както ми е клипсната върлицата, просто си закачам спомба и с върлицата се опитвам да оцелям точно мястото, където ми е... където трябва да бъде върлицата ми, нали? Където съм си избрал посоката. Така че слагам една шепа топчета и хвърлям там. По същия начин правя за всяка една от 3 върлици, като хвърлям по 2 спомба. С толкова започвам риболова. Мисля, че е напълно нормално. Пред тревите рибите са свикнали да се хранят там, така че аз нямам намерение да ги привиквам от някъде. Те просто трябва да си минат. И най-вероятно това ще стане вечерта. За съжаление, тия упражнения имат, как да ви кажа, грешките се плащат скъпо, като имаш 2 нощувки и трябва да прекараш, нали, 1 цял ден, нали, в подготовка за втората вечер, но това е, няма значение, това си не е хобито, това не е риболоване, това ще правим. Оттам нататък се връщам на клипса обратно уловото и вече трябва да се зафана с монтажа. В моя конкретен случай и 3-ти ми монтажа излязаха с тъпи куки, защото съм върху миди и камъни. И това е хубаво, нали? Не е лошо, че съм на такова място, обаче бях твърде далеч от тревите. Така, по моя преценка, 10 метра съм избягал от тревите. Няма толкова. 1-2 метра максимум, нали? Там някъде имам и шанс. След това съм много далеч. Иначе маркера си го оставих. Той си ми стои там на 8 метра и си ми дава индикация за посоката. Спрямо него се ориентирам. Той не ми пречи въобще, така че нека да си стои. И риболова си започва. Сега от тук нататък вързвам нови монтажи. И това, което ще направя, е ще сложа една върлица различна от това, което вчера направих. Няма да слагам на 2 топчета. Ще сложа 2 върлици с пълно топче. Едното топче ще го дипна пак в Hot Demon. Другото в зелеността ми да на средна върлица. И на дясна върлица все пак ще сложа, така като референтна стръв, понеже мястото вече е различно, силиконовата царевица, която ми сработва този сезон и в нея нямам особени колебания. Това е силиконовата царевица с аромат на мида. Така че ще имам 2 на топчета и 1 царевица. Когато свършим цялата тая процедура и върлиците са във водата, да не забравяйте да си откачите клипсовите, защото много пъти съм го правил това нещо, някой път съм разсеян. Фанал съм си, нали, вече клипсната върлицата, фърлям всичко правя и оставям. Това е близка дистанция. Ако ударя някой върлица, ако някой риба, дай Боже, ще ми вкара цялата стойка във водата. Така че внимавайте. Освободете клипса. Пуснете повече аванс. И така ще направим. Ако решим да правим промяна без да имаме риба на върлицата, просто ако искаме да сменим стръвта или нещо друго, тогава пак си слагам клипса в това положение, в което е върлицата, варя се, свършвам си работата и си фърлям пак обратно на същото място. Много е удобно, много е практично и много рядко се случва. Аз лично предпочитам да ловя по този начин, но за съжаление по големите ни държавни водоеми обикновено се гледаме да търсим големите дистанции, нали, защото, знаете, едно от най-
един от най-добрите, най-благоприятните варианти за риболов е да ловим на плитко, но на голяма дистанция. В летния сезон, примерно, говорят през основния сезон, хубаво е да може да ловим на 140-160 метра на някои възвишения. Така. Та обикновено дава добри резултати, но в моя конкретен случай сега имам късмет, може да се каже, че мога да се направя един нормален човешки риболов, какъвто не съм правил този сезон. И си поиграх, стана ми приятно и, както се казва, дори да не хвана риба, ще съм доволен.